Та ти не знаєш Доджва і Гострева, зате посмотрелінки. Хочете сучи. Не, той скачок ти звісно, блядь, там тож. Ні, де тренах бачиш, тренах, знаєш. А, що дигнав два, втяг на базу. Ідімо, один кобі, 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 кобі. Добре. Наші не нахуй. Свой пус. Ідімо, один кора. Смога бути так нахабатував. Тоді не андерлайт. Я в штані. Я більше тут на міці. Єдине на ну на мі. За хеві. Іди один на хеві. Добре. Един дясно ще доймай. Фокус на хама. Нямам повече спешал. Един остана. Един в тяхната спауна. Не на зона. Поп правиш велик. Ударя на едно. Избяга. Мога да ми кинеш пари. Някъм сме не било. Кака му на кона въз ми станда. Няма такива кони. Найс. Коните? Да, ма. Раз пресвети на мен, а. Някой ма бутна, мислях. Зад нас он. Аз съм дед. На едно. Малко по-рано на тази, защото съм се преснал с това. Аз съм горе, мама, дигнеш мис. Не, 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 не. Аз ще имам балон, следващия бъл. Ей, ти. Дай лошо. Зад да играеш. Ти не спон, чувак. Ой, титан е много по-добре. Не. Супер много инвалиди има в друго играт. Значи има инвалиди ред в играт, значи ще е слаб клас. Да, факт. Ама аз съм на мнението, че титана на бой пак е по-добре с... Бар, тъй, бата ги остаях на едно на игра да си го взема. Мамка му. Лъка взехме. Оф. Иди на мет лево. Теко! Лепко! Абе стига, бе! Бе, човек, това ще жде! Не мога да разбера как, не мога да го убия! На едно е! Един час го стрелям, но ще я мре! Пак ще поудеш! Не, върта, а не истина. Трите страни ни. Ай, това е. Снайпера, внимай. На едно е. Много хубаво уръжи, много дома си. Стига, бе. Лодко. За теб. А те ти се ебаваш с мене. Намерих тайната в снайпването с Cloud Strike. Братле, Златко. Да си вземеш зим. Ще ми, братле, 11 на 0. Аз съм, братле, само 2 кила. Така ли? Ха-ха, бай да, и знай си може. Е, братля, всички такива ми се стелнаха. Нооо, майк ме, размнаша. Не, знаеш какво направих, Йони? Сложих арк таргетинг два пъти, арк детекстинг. Човек, това радара показва пред мен и го няма. Защото беше над теб. Ама... Аз гледам пред мен. И го няма. Над мен. Да, няма го над тебе. Вече е над мен, разбираш? Той над тебе, да, аз ги над тебе. Това беше много. Ще се разбра, че е над мен, защото мога. Велик трол с тяна. Браво, тяна, браво. Ти ще не можеш? Не знам, мат. Трябва. Чакай, Йори. Трябва да дам 200 долара. Аз съм дед, брат. Дават ли ми са 200 долара? Сигурно не скочи къде време на върху, не мога повера. Това е концерт. Кажи, чук, кажи. Как си? Не знам какво прави, безумно работа. Това е разликто, нашето папа. Ей, гъпка. Ох, много е за нашето това. О, Йони, здравей. Бъде. Джарашко, бъде, защо е съществува това гъжи в играта?
Обясни ми вече. Не знам обаче. Братле, слайдвам човек и тримата, братле, летат към мене. Яна? Дай ти стрелата, за кое после ще бъде? А, не, не. Там и като свърши работа. Вижте, за хуя има е търпене, ще стане. Ако не аз, някой друг. Да бе, човек ще стане. Не, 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 не. Ако не аз, някой друг ще бъде, така че. Дед му беше направил клипче. Дед го уби на хевито му фляка. Така ли бе? От противната. А, да, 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 ситих са. Купиш ли, то е нещо. Девойкс. Да, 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 да. После, като свърши, тя не искам да изпя, а е пустите на спорта. Валиант пак. Къв е тош 6, бе, човек? Е тош 6 искам да бъдат тебе. На тош 9, бе. Валиант, човек, валиант. Е, това е ред го имаш, бе. На едно. Ема не е същия, бе, човек. Същия, бе. Ера. Виж го косматия. Я ще пушна веднага зоната. Има граната. Не ми дума. Де е слайдна? Отберем. Тех не резва нашия... Дигат му. Снайпът може би. Какво да направя? Бах ти лага вия, нямам излук, защото нямам време да реагирам. Наше не може да го цели мач. С тебе съм кайн да. На едно, на едно, на едно, на едно. Зад нас? Не го видях, човек. А, на... той беше скучен на нас. Найс, браво, Рашко, да съм ти го учил. Давай, стива се. Треднах. Къби. Целен е веднъж водиш от нах, отива по средата. Сам си. На едно. Аз съм на зона. Можеш ли не направя, чак? Какво? Лекам на страната до къбица, явно сега видяли. Съм на нула. Брата, всичките са начесани. Много са начесани. Брата, всичките са начесани, човек. Аз ще трябва да изчакам. Аз съм да е тази. Тим шотнах на Маркс. Не, е ляо, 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 ляо. На мой гост, на мой гост, на мой гост. Да, ще кажеш, че пушват. Отиди долу, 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 долу към наша база. Не, аз ще как да мръбна. Да, ще ще умре, да, ще умре. Да, на критикал беше този. Найс. Браво, бе, Рашко, ти си изор велик. Бориш. Маняк. Заиграт. Да, отбънк. Има един труп, но той наше наше труп. Аз мога да имаш. Виждам да. Да, но да е посредине на малко, няма да пуши. Гледам, а. А това е на едно е. Не, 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 човек. Не, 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 съм. О, нашия майта бутна. Аз не, съм не, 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 уаншот на ме. Кучвате. Да, наше има бубл. Ама ти я заривайш, бро. А, найс. Аз съм дед. Само да не бубил. Бляха ми с катър граната, бъд. Няма да бубил. Ох, майко мило, брат, ли скъбихме трите супера. Да. Само да убихте то, докато ма гледаме, не бе, братле. Минах през барикада.
Не, видях. Я истинно. Не трачу, слушай, ну только... Ама, отрылся от нашей. На ноль. На ноль, пушат. А, вон будет пробить. Не мог туда. Палы! Рашко. Фишку. На малку? Ох. На малку и той. Батык от ними пик под сайперлином, но втеров велик. За что? А така, фу, файнали лек, идем до пику. О, не тягу. А, вой, ты думаю. Не может быть. Что со мной, ну? Лично вижу, смокнуться. Бори шотного, мак, тогда приберу. Я с привером. Указываемся. А ну, он грубит, кажется. На крипте излезет. Я тебе улучшу. Нет, кажется, Бори карат. Най, ну. Велика спана. Да. Но мы добра экзотика малка. О, чудо. Не видно. Чего утра? Атака, атака! Лягай да спишь! Лягай да спишь! Лягай да спишь! Лягай да спишь! Братайте, пикнат ли ма? Ты сатет познаешь. Няма так, няма. А, зима пристигнали? Зима пристигнала. Джоба. GG. Я 30 на бобо живе. Таргет под цеки. Дед. Два маса. Мимо тас ме дол, мимо снайпот. Нееее, сам бил. А, на мите, на мой голос, на мой голос. Полсена. Майку мило. Минус 70. Внимай, зад нас могут гранат. Дед. Гринах, да знаешь. Куда? На мите. Двама на мит. Наши фризут. Майк. Не знаю, дальше мы мадиг. А, Коби, где? Дабы как? Бати мне кули, где на радар? То есть ляплет попра. Один зад нас мы. А, фак, не везде радар. Но... Ват, бешу в чем? Вот. 160. Не сачу не знаю. Что ги? Надо ли? На этом. Больше. Зад нашу. Радай, ну ладно. Зотку снайпер не вся игра, куняешься. Кошка. Киви. Это вылез на ворота под нас котика. Да пушат, пушат. Добре, как го прави? Няма хелт. Как го прави? Хелт. С абсолютно траш супер. Как така, човек? Боли шот на гиде. Где ти? Иди на малко, би тебе. Крос на един? Двама? Ай, я ще ми хуя. Три. Двама там? Двама ти бяха на този. Мисна врата. Брат, мисна си всеки един шот, но последните двама краста. Отвън къде? През средата, тоя слъка. Няма нужда. Найс! На едно е? Потапнат.
Так, нави за мной. Не малка, найс. Как така, човек? Така. Вот майк, как игру не стал. Видишь, за что сыграть, кто стал врачить? Вижу, вижу. Выдирать. Лаву. Бах, молод. Супресс, няма супер, няма супер. Найс. Начи, начи. Браво. Играй зарез. Играй зарез. Ну, боли. Това много добре, беше. Не знаю, дали, че умре, бе, човек. Найс, човек. Ами, много добър суперс. Реших така да го игра, защото по-добре да, да умра аз, обаче да... Да, да, да. Един матч ми трябва. Аз съм на дивайдер. И аз... Решение, колко... Той е много слаб, брат, ето обаче. Дед, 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 не ми. Добре. Тем там на пол. Ти ставаш ли с бот? Решение за BKB Airborne Effectiveness. Много добре кодирана тази. Камър, защото... Батария на има. Трашко, къде си? Къде си тебе, брат? Ами, защото ти е от другата страна, брат. Ами, сега ще го дигни, бели. Те е бънджи. Спрете се, бе, човек. Ами, братленце, откъде да знам, че ще отидете пичка му лели на братле? Един се върти около нас, аз отидох на майка му в гъза. Ни хубаво, ама бях на майка си в гъза, братле. О, наши направо 67, девич. Далече. Ти си скалта. Не мога да се кача на бъто, братле, за теб. Стой, стой. Ето си, брат, ето си обрат. Ела го пикни. Наши излезе от мънка. Дай назад, дай назад. Може да, аз съм какво. Има граната. На другата страна. Няма. На едно е. На туалетната. Единята пушва. Найс. Още на туалетната. Гледаме тук. Гледаме тук. През туалетната ще е по-надолу. Хиви. Да играем за хиви. Един, един. Аз съм към него. Те са туалетната. Имам барикада. Не трябва да им позволяем да влизи. Чудно е било бъдно. Добре. 8 секунди зона. Гилмъра, гилмъра. Оне? Какво се читър, човек? Моя мейт си фарми. Моя фарми е супер. Нещо е рад. Фарми, да. На едно е, на едно. Братле, какво прави този човек? Тупо пауъра трябва да се подсети, човек. Не, макс пауър. Братле, ти лути си с 3 тапа на човек, а той играе с полк спридинг. Ела, мец. Отиди къв. Дети ми. Дай го видим това ляв. Добре. Тагнат, тагнат. Yes. Yes. Дай ще метна граната. Те са дясно. Единия на едно там. Где умират? Само да умират. Мета, ако който скочи, налази. Найс. Найс. Дай, дай пак, дай пак. Не, на малко, на малко. Дай пак. Имам бъбъл, имам бъбъл, имам бъбъл. Даже ще дош... Няма да влизам. Тихо. Попни го. Попни, попни. Найс, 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 найс. Мой ма дигнеш, мой ма дигнеш. Не, не можеш, не можеш, можеш при тебе, при тебе. Умрех от граната, братле. Наш има, супер. Супер, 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 отиди супер. Как че ги обърна? Така. А, ти, си, ти си човека менталите, бе, лек. Кой ти кажа, мане? И това е. Иванката и той. Няма са дами. И ко правим? От 4 на 0, 5 на 4. Бе. И да. Я съм си си мъжа. Дед, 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 дед. Наши фризнат. Сега го да умрял.
кой попава, бе? На едно кое-то, където е на голста. Няма, няма. Трейнер, трейнер. Аз май няма да имам супер. На мид, на мой голст. А не, отида да дига, отида да дига. Ще дигам. Не, няма да имам супер. Ще имаш ли? Къде е другия голст? В ляво, в ляво, в ляво, в ляво, в ляво. Те ще го дигнат там. Да, ще го дигнат. Так, на това вътре, къбито. Няма ищи. Да ви се лечува, някой ще го спрямо за демич във врата. Тикнаха ли те? Кво? Тикнаха те своите хората. 67 демич, 67 демич. Аз идвам към тебе, че нашето умре. Фак. На малко е. Еми, оставил. Дарах назад, за да мога отпуснат балона. На малко е. Еми, оставил го, не знам какво ти кажа. Еба ти клоуните. Изчакай малко. Я дай сега да пикнем ляво. На едно е... Куш, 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 куш. Не, се зърхнем. Аз съм на едно. И аз. Това е второто бързи беше. Дигам го, той влизам. Влизам като психопат. Три ли? Да, да. Имаме още. Ти само... Не, свършиха бързи. Ти са най-слаби да ще... Извиня, бъдеш от нас. И другите двамата са на едно, брате. Yes, fucking go, имам бълбо. Слагам кандишнал. Човек, не знаеш колко демич им дали. Вот не са на кензът. Не ще идет? Аз тоже ще много важен. Не, човек, защо, бе? Нашия пълен бот. Okay. Аз съм long range с кентера. Защо? В средата ли си? Има един, да. Още един. Дома, дома, дома. Де съм? Как ме убия така, човек? Един патрон ме оцели. С изключение на тия двата мача, няма друг, който да ме елцнат. Ето, отика. Дома, бъде. Не, не ми го кради. Не, ще за малко стана. Правих му 9, ще си го убия. Ако имаш conditional. Найс. Може само. А, what the fuck? Добре. Това не го очаква, реже. Пак си ботството движение. Мога пробвам пак. Трима са ли? Значи, няма са. О, не. Ако ти трябва, аз съм... Аз не знам дали ще мога да трябва да уча. Е. Да, забавно ми беше поне. Йоинк. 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 Ой, какво за него? Какво за него? 263 кадо. Е, играл сезон 18-19. Само е трябва да се стои. И сега. Аз съм на тегра с него. Stay alive, dude. Писах го в тим чата на SG. Help me! Епнаме, епнаме кучето. Не мога да се. Ох, майко, давай, давай, напред, напред. Добре, това си дед. А нашия също дед беше предния. Десен. Предно, същата така. Трябва чакам. Два са дума, бе? Да. Добре, да. 0.67.
Дед, я съм дед, я съм дед, я съм дед. Да знам. Айде, лека. Лека. Запасваме. Ах, шапарамам, шапарамам. Шапарам е нашия. Ти си, ти си, ти си. Да, зовзвам. Не му давай толкова разстояние. С шапарам игра. Къде си? На средата, на средата. Хвърля ти предвин. Майко! Не го виждам, чу. Тагна го, тагна. На средата, тагнате. Волтано. Да. На хевито е, точно, точно на средата. На нашия на трупа. А, в къбито, къбито. Пусна тредлинг на къбито. А, на зоната, на зоната. Mm-hmm. С 120. Шапарон. Шапарон. Ефе го, ефе го с... Чакай. Така, мерашко ти дава инструкции за всичко, бе. Майко фукин мила, човек. Leave the game, бе. Leave the fucking game. Няма да линне врата. Лошин дед, лошин дед. Глед, чувам бе човек, знаеш как ме снепва? Ела бе, ботче, мръсно. Ти ли ще либаш, ей? Чувам контрола. Да, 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 да. О, ма ти знаеш как ме снайпне върху с това, човек? А, туалет е този. Анди, анди. Имам квартира. Бете ли? Да, фрифте. Мога да хвърля гранатата, ме. Зад, назад, назад, назад. А не, върна се. Не, бе. Ще си изнова, че. Не, бе. Ти не, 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 не. Брат, аз съм дед. Не. Еми той седи, брат, горе. Не мога търпи. Не. Нашия бяга, винаги барикада. Много е слаб нашия човек. Много е слаб. Майко фъкен мила. Аз един я уби. Аз един я уби. Скъби си патроните. Още един тук. Виси, виси, виси. Избегай, избегай. Да, фармер супер. Знаеш, ще отиш в море. Е, все тая умер. Ударене, беше ти. А, не, не. Зими хеви. Майч, моли ме идис. А, не, не.
Това е с наше. Чувай. Внимай, че с шапара. Пуш правиш, пуш. Имаме едно хиви още. Не, не, не. А почта не имаш пушка? Кажи, че имаш хиви. Инвиз по средата кучета. Един дед инвиз биеш. Още един тук в туалет, ме. Аз съм да е ночи, не съм да е. А, найс, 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 найс. Последния в базата. Знаеш, я моема дигна? Кой на едно? Да, съм на дивайдера в момента. Трябва да е добава на рунда с бен. Единият дед, единият дед на мид. И другия до него беше на малко. Боби шот на двама дед, двама дед, двама дед. Я шипа. Ма шо го си жрата, вот шо. Лефтага, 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 бати тъп си бълзи. Един таури. Натрапам. Найс.